Как така ще имам в гората? Човек, много ще яко стига. Сега можеше да играем на Монополи. Стига да не е толкова зле. Боби, теб да не те е страх от мечки. Аре, стига да е, много ще е готино. Вие чухте ли за мечката, която беше влязла в един магазин в града? Мечка. О, вижте, кукичета. Не ги късай. Не ги късаш. Абе, това кръв ли е? Кръв е, да. От бял планински заек. А не бе, лютеница. Аре да го проследим. Аре не. Нали имаме братва? Споко бе, заек. Аре да те видим тебе, като ти изкочи мечка. Пак ви казвам, това е моята гора. Всеки ден съм тук. Между другото, Алек, знаеш ли как да я ползваш тази братва? Естествено. Аз съм тук откакто се помня. Баща ми от малък ме води, на всичко ме е научил. Още малко и ще кажеш, тук си роден. Да, той всеки петък вечеря с вълците. Може да дойдеш някой път. Чувствай се поканен. Сега не се смейте, че някой ще падне. Лора, внимай да не се подхлъзнеш тия топчета. Лора, айде, да не се изгубиш! Айде, че Алек ще трябва да те търси из цялата гора. Цвета, да? Ти видя ли леда в реката? Деспасито! Това пеене ще изгоните мечките. Не, пейте. На мен ми харесва. Абе, Алек, ти... Карма! Кой си? Някой изморен? Какво стана? Не ли си много натис нещата? Не бе, просто питам заради момичетата. Аха. Хладничко е. Алек сега ще ти запали огън. Аре, правил съм го много пъти. Лора, ти успя ли да направиш хубави снимки? Да, супер станаха. Духай. Пак. Искате ли да играем на нещо? На какво? Криеница! Да, нека само си починем още малко. Това е много яко. Искате ли се снимаме? Айде! Окей. Имам батерия. Чакай. Айде, това си имам. Отивка! Мечка. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Кой пред мене, кой зад мене, кой от двете ми страни? 3 пъти подред джуми. 1, 2, 3. Предупреждавам ви. Тръгвам. Поза мен! Yes, бе. Май Цвета брои. Тя беше последна. Чакайте. Лора я няма. Сигурно се скрива някъде тук, просто се скрива много добре, ще я намерим. Сигурно е изял мечката. Споко бе, тя ще набие стокчетата. Лора! Лора, не е смешно, стига! Лора! Добре ли си? Хора, намерих я! Как си? Подхлъзнах се. Боли ме.
Лора, добре ли си? Добре си. Може да станеш. Не мисля. Ще ти помогна. Да. Абе, Лора, как ти е кракът? Боли си ме. Хора, айде вече да се прибираме. Стига толкова глупости за днес. Още някой ще вземе да се прибие. И сега на къде сме? Напред покрай хълма. Хора, това място ми е познато. Загубили сме се. Загубихме се. И всичко е по твоя вина. Казах си да не го правим, но вие ме нарекохте страхливец. И вие всички сте виновни за това. Добре, стига. Ще измислим начин да се приберем всички, но това Как? няма да стане без като се карате. А как? Какво ще направим? Мислим заедно. Няма какво да измислим заедно, с нас вече е свършено. Всичко вече е решено. Спокойно ще правим. Алек! Аз всъщност чак толкова не се оплаших. Да бе, ако Лора си беше счупила нещо, ще е много страшно. Яка беше разходката. Признавам си, по едно време си притесних и си казах: абе, Алек, ти дебил ли си? Ама яка беше. Не е подут. Не е счупен. Всичко е наред. Доктор Алек. Това какво да го правя? Благодаря. Няма защо. Хора, какви оценки имате на тест по биология? Аз цяла вечер учих. 6. Предпочитам да не коментирам. Ми той и аз 6, но по други причини, защото преписах. От кого бе? Няма значение. Айде кажи. Как сте, бе, деца? Добре. Прекрасно. Хубаво ли сте? Да. Да, бе, пак на телефоните. Скучни сте и отивам да правя вечеря.